Здравейте на всички! Здравейте! Днеска ще се радвам да приветствам, да посрещна един гост в нашето студио. Гост от Украина, се казва Игор Лински и ще оставя той да ви се представи, като аз ще ви превеждам. Добрый день. Я врач, доктор, реабилитолог, остеопат, автор методики многоуровневой реабилитации человека. И вот уже работаю почти 30 лет и в этом направлении. И также обучаю людей, причем разницы нет, медицинское образование есть у человека или нету. Обучаю людей своей методике, чтобы каждый мог применить и для близких, и для, возможно, для помощи другим людям. Предполагам, че повече неща сте разбрали и в края като обучава хората да могат сами да си помогнат и да помогнат и на близките за себе си хора. Моя система, она просто обычным языком, чтобы было понятно обычным людям. И вот уже на протяжении почти 10 лет обучаю. То есть и действительно она усваивается, обучение практическое. Человек сразу же после семинара может помогать другим людям. И важно, первый семинар называется диагностика, чтобы понимать, где причина, проблемы. Моята система е достатъчно лесна. Аз обучавам повече от 10 години и всеки човек може да се научи, като най-първото, с което започвам, това е диагностика. Да, потому что диагностика это самое важное. У человека может болеть в одном месте, и чаще всего проблема совершенно в другом. Диагностика е много важна, защото човека може някъде да му бъде на едно място, обаче проблема да бъде съвсем на друго място. И официальный подход официальной медицины, они лечат только больное место. Официален подход на официална медицина лекуват само едно място. А в жизни бывает, что причина совершенно в другом. В живота се оказва, че причина е съвсем на друго. Например, у человека будет болеть шея, ему будут мять шею, делать массаж, вправлять, но это не даст эффекта. Правят массажи и да манипулират това място, но това няма да даде ефект. Мы же подходим с другой точки зрения. Мы подходим, сразу делаем диагностику и чаще всего находим, что проблема в грудной клетке, в животе, в крестце, часто бывает в стопах. Устраняем эту проблему, и у человека нормализуется шея, уходит боль в шее. Ние работим по цялото тяло, може би на стъпалата, на краката, на други места и резултата ще се поправя, врата се поправя. Также проблемы в других местах, это могут быть колени, там, поясница, грудной отдел, головные боли. Проблема, как правило, в другом месте в теле. И мы учим, как эту проблему находить. По същия начин проблем може да бъде в коленете и на други места в тялото и всъщност обучавам точно как да намерим основната проблема, къде се намира. Как показала практика обучения, этой диагностикой может овладеть любой желающий. Практика обучаване показва, че тази система може всеки да владее, независимо има някакво познание или не. Причем в короткие сроки, потому что мое обучение, оно практическое, оно не затянуто. И вот первый семинар, он занимает буквально 1,5 дня, чтобы обучить диагностике. Много кратки срокове, като ден и половина, на този семинар човек може да се научи сам как да се справи. И если у кого-то кто-то мечтал помогать людям, но останавливало то, что это нужно долго получать медицинское образование, долго учиться, но мечта осталась, это обучение как раз для вас. Ако някой иска да помогне на себе си или на своите близки и мисли, че няма достатъчно знание, че трябва да се изучава и медицина и много други неща,
Всъщност за много кратко време мога да ви обуча как може да бъдете полезни за други хора. Особено тези, които мечтаят да помагат на своите близки или на други хора. Это ваш шанс воплотить свою мечту. Может, у кого-то с детства, у кого-то из позднего времени. Но это шанс воплотить свою мечту. Това е вашия шанс да воплотите своята мечта. В принципе, вкратце, если вопросы будут, я расскажу. Сега, ако имате някакви въпроси, може да напишете. Открих глас, що съм... Да. Може да напишете или да се включите да питате. Добре, ще питаме Катя. Присъстваща тук. Да, переведут. Първият ми въпрос е свързан с едно място, което са ми казали, че не може да се отпусне, да се излекува. И това е тук челюстта. Ето тези мускули. И имам така наречения бруксизъм, т.е. искам си излевите, докато спя, което ми казаха, че е от стрес. Който стрес аз не намирам в моето ежедневие. И това се случва от доста години. Вече зъболекаря ми обръща внимание как имам шиечни кариеси, събуждам се, устата трудно си я раздвижвам, отварям и затварям. Случва се ето тук чак горе да имам някаква болка и няма лек, така да го кажем, за това нещо. Това ми е първият въпрос. Челюстные суставы болят, там, и потом что-то по поводу стресса, лучше, если можно перейти. Она думает, что это от стресса, ночью она постоянно стягивает зубы, и к каким врачам она только не обращается, и пока не могут, не знает откуда. И что, и чем может она помочь, каким образом. Ну, это тоже, если тут психосоматическая коррекция, дополнительно бывает, кроме физических проявлений, есть психосоматика, да, допустим, какой-то, ну, первично, тут надо, конечно, провериться банально на паразитов, то есть часто бывает. Это бывает проблема очень простая, то есть если дома есть животные, там еще, ну, все равно бывает где-то что-то человек съел, это первично там проверить. Друго, нали, психосоматично може да е? Психосоматическое, да, человек просто, мы, допустим, диагностируем, работаем с телом, может человек войти в это состояние, когда у него напрягается, вспомнить, и мы смотрим, какие зоны в теле с этим связаны, и прорабатываем их. И чрез тялото разбираме какви зони се напрягат и оттам нататък работим с тези зони. Часто человек при этом вспоминает какие-то ситуации из прошлого, которые связаны с этим. Также уточняем, когда началось, после чего началось. Это ж не всю жизнь, может быть, было, да, у человека. Много често човек започва да спомня някакви ситуации и кога това е започнало, следствие от какво. И после этого, да, работаем, смотрим, допустим, с чем связано. Вот так. Когда усиливается, когда, допустим, человек говорит, я понервничаю, мне становится хуже, да, там, ну, тогда, получается, есть психосоматический компонент. Добре. Сега ние можем да видим по някакъв начин, да определим, да направим така кратка диагностика, но ние да видим откуда. Это можно показать, да. Как? Сам? Да. Здесь можно стоя, ну тут стоя, допустим. И беспокоит какое место. Да. Вот сейчас просто представьте, как это происходит, максимально войдите. И когда войдете, скажете. Точно как-то ти боли. В момента ти боли. И като влезеш в това състояние, кажи. Тоест трябва да си стисна просто зъбите.
Да, добре. Когато смяташ, че си готова, кажи. Смотрим, берем зоны. Сега гледаме зони, гледаме на къде дърпа. Първо, Вот това е есть тук, первая зона, в вот гърдите. сюда. Първа зона, оттам дърпа. Тут может болеть немножко. Тук може Не леко болит? да боли. Вот, Там вот, боли вот она с отзад. двух сторон. Ето това е зоната от двете страни, Это отпред и отзад. зона по психосоматике отвечает за, вот если человек находится, у него видимо выбор в отношениях решить или так, независимо от кем Тази отношения. зона в психосоматика отговаря, когато човек има се дволоми така да реша или онова да реша, не знае какво решение да вземе. Вот правая молочная железа – это зона какой-то неотложности. Зона на някаква непусната обида. Здесь правая подвздошная область – это когда человек самоограничение, неверие в свои силы, вот у меня не получится, такое может быть даже занижение самооценки. Долу зона в корема вдясно, това е зона, когато човек сам на себе си налага някакви ограничавания, когато той не вярва в себе си, дали ще се получи или няма да се получи. Чуть-чуть, да. И есть вот зона таза, тут такая, она довольно обширная. Это может быть какие-то ситуации, связанные с угрозой жизни. Зоната на кръстец, това може би някакви ситуации, които някога може би са били свързани с угроза на живот. Насилие там, допустим, може би детство или любое другое насилие. Или някакво друго насилие. Или чувство одиночества, допустим. Или вот, чувство на одиночество. К примеру, были там кто-то из родителей разошлись, или там кто-то умер, или родители были, но не уделяли внимания, там, не было принято там обнимать. Вот Възможно в детството или някой от близките умря, или родители се разделиха, или и всъщност оттам това е като инстинкт за оцеляване там. Вот сейчас вначале с этими зонами связано, просто можно работать, это есть специальные методики, можно работать через тело с этими ситуациями. Через тяло можем да работим и с тези ситуации. И дальше смотреть, как будет самочувствие, потом корректировать это сеанс к сеансу. По-нататък да видим как е самочувствие и да коректираме от сеанс на сеанс. И със всеки сеанс ще се примахва една зона, втора зона, да? Не, мы все на одном сеансе все прорабатываем. За един сеанс всички зони работим и с всички зони. Смотрим, как эта реакция исчезает, не исчезает. И гледаме тази реакция дали изчезва по тялото или не изчезва. Вот для этого нужна диагностика. За това имаме нужда от диагностика. В рамките на няколко месеца поне да й прехвърли, защото тя онази плещ няма да знае какво е правила. Тя трябва да види къде плана. И финансовите части трябва да реално тя трябва да върне пари. Реално трябва да върне пари. Само че което, ако не е по-хубаво, тя няма да иска. И сега накрая ние... Когато има някакви въпроси, може да зададе. Да, тук с една диагностика и ще продължим. Светлана ти малко по-късно се е включила. Познаваме се добре и въпроси. Може да зададеш нещо. Може би после ще се свърти с педагога. Все пак да имаш защо ти се появи? Защо го имаш? Този род. Може да питаш неща свързани с хранене. Може би за подхранване на съдната система. Знам, че имаш проблеми, нали, с коленете, дето от дълги години се мъчиш с това. Може да кажеш от каква възраст започнаха, или така си се родила, или то е възникнало. Питай дали е възможно това въобще да се поправи.
Аз не знаех, че така съм се родила, но ми казаха, че така съм се родила. Разбрах го на 35 години някъде. Я Може не би. знала, что я так родилась. Я поняла это уже в 35 лет. Мне сказали, что это у меня врожденное. Дисковиден мениск се нарича на коленете. Сподели проблема какъв е. Проблема е, че менискуса на коленете ми е вродено дефектен. Нарича се дисковиден мениск. Мениск на коленах, врожденный, дефектный, называется менискус, как она сказала. Като диск няма това, което е дупчицата по средата на самия диск, за да се върти нормално коляното, и оттам получавам изтриване. С годините съм започнала да изтривам. И на колено нету там определенного диски, какой-то дырки где-то, когда крутится колено. И се стигна до момент, в който вече съм 4-та степен изтриване и съм за смяна на става. Шла в 4-та степени вытирания, и ей нужно менять суставы. Такая грубая патология, структурная. Ако имаш толкова груба структурна патология, то есть там изменения в тканях значительные, промяна в ткани, то лучше тогда, да, действительно, если решили заменить сустав, а потом поработать остеопатически, чтобы на то место не приходилось напряжение, и сустав снова не, даже искусственный, не было проблем. Направиш операция, след това да се поработи с остеопатия, за да може да няма натоварване на същото място и за да свъкне. Да. Притеснението ми е дали изобщо да сменям става. Она переживает вообще, надо ли менять ставу. Это надо смотреть по показаниям, это лучше какие там изменения, насколько это беспокоит, это очно надо смотреть, насколько сустав работает. Ако е много силни промени, и той казва, хубаво да се види до каква степен е промяна в ставата и до каква степен това те безпокои, и тогава да се реши. Но ако е наистина толкова ти е износено и изтощено, може би е по-добър вариант да се смени. Другия проблем, който имам и искам да попитам за него, имам години рефлукс на стомаха, гастрит, колит и запек. И това много ме тормози, защото пия една шепа хапчета и трябва да спазвам определен режим на хранене. Доста ми е трудно с някои от храните, които не трябва да се храня, защото включват полезни храни, като зеленчуци, които ми се подува стомаха. Много лет у нее проблема с желудком, с гастрит, и вот несколько она перечислила, и говорит, я пью кучу лекарств, и все равно у меня эта проблема, говорит, и поддувается живот. Может быть, там надо смотреть, может быть, просто проблема блуждающий нерв на шейный отдел, он проходит вот так с двух сторон и влияет на блуждающий нерв, който минава от двете страни на врата. Той влияе на все органы, на все, желудок, кишечник, все полностью. Дебелото черво, всичко, което... Надо смотреть по телу, что там. Трябва да се погледне по тялото, как е. Защото имам често, може би сега това ме навежда на мисълта, че също имам често възпаление на нерви, които се възпаляват като плексити в кръста. Зад ухото също имам възпаление на нерви. В момента имам един, който е възпален. И върви към брадичката, отива към ухото и след това отива към главата. И това не се случва често. Да, вполне возможно, шейный отдел вовлекается в блуждающий нерв. Надо смотреть на сеансе. То есть это вот как раз для этого и диагностика, о которой я говорил. То есть чтобы шея, это болит только здесь, ну а проблема, как правило, в другом месте. Ти малко пропуснала от началото, всъщност точно прави такива обучения, където за един ден, за ден и половина обучава хора, за да могат сами себе си да диагностицират и оттам нататък сами да си помогнат. Защото болка да е в едно място, обаче реално проблем да е на друго място.
И акцентира се на самата болка, но оттам нататък човек трябва да навлезе в тази болка, все едно му боли на даден момент силно и по тялото той поглежда къде са напрегнати зони. Това е чрез психосоматика и в тяло, къде са напрежения, и тогава започва да работи с тяло, с всичките тези зони и може коляно да ти боли, но както той сега ти каза, че отзад при тези блуждаещи нерви, и като се работи на няколко места, за да може изцяло да се въздейства на основата. Добре, ще искам информация за курсовете, които провеждате. Добре, благодаря, Светлана. Сега имаме тук Соня, искаме с нея да поговорим, тя има също въпроси. По-нататък пак може да питаш, ако възникне някакъв въпрос. Благодаря. Соня, заповядай, имаме сам. Може да застанеш тук право. Не бегайте, здравейте, да. Дали с 2-3 думи, какво ти интересува, какво би искала да си поправиш в себе си? Имам проблеми с очите, загуба на централно зрение. У меня проблема с глазами, я теряю центральное зрение. Това е шиен отдел, шията, и казва, то веднага се лечи по човека и казва, трябва да се работи с шийния отдел. Това не е само шията. От тук нерви вървят към очите, страничния нерв. Вот от шеи, вот то же самое, вот шея, вот она видно, даже вот так вот стоит. То се вижда, като гледа. Как се мускула натегли и самия врат излиза напред. Благодарите. Освобождите очи. Или тук е цялата линия, над която трябва да работим. И чак в края лекичко да се поработи с шията, но в никакъв случай да не се върти, да не се работи директно на нея. Проблема, я вот покажу, допустим, у человека болит шея, но, как правило, проблема не тут. Много често на човек боли врата, но реално проблема не е там. Функция, проблема, она ведет себя как воронка, вот так втягивает в себя. Проблема на някъде тя е като причи, така вкарва в себе си този мускул и той почва да дърпа. Если, допустим, какое-то напряжение в животе у человека, там, има напрежение в корема, в дебелото черво. Вот. И видно, куда вот натянулось, видно, куда линия идет. Видно, къде върви тази линия. Шея будет вот так втягиваться сюда, и болеть будет здесь. А отпускать, работать нужно вот тут, чтобы отпустило, не здесь. Долу, за да може да пусне този мускул, да отпусне шията на врата отзад. Вот это принцип. Точно так же в любой другой точке тела. И для этого мы используем диагностику, чтобы понимать, где лечить, сколько лечить, достаточно, недостаточно. Это все дает диагностика. Той ще може сам да си помогне. Може врата да му боли, но въздействайки на корема по определен начин, той ще отпусне мускула, който ще отпусне проблемната зона. Есть ли возможность, вот она делает и иглотерапию, что она только не делает, чтобы помочь глазам? Есть ли какая-то надежда? Она хочет сохранить как можно дольше зрение. Как сказывает именно надежда? Остеопатия. Подключил здесь очень хорошо восстанавливает первый прибор ИНАР. Бих подключила един прибор ИНАР, който би помогнал за този проблем. Шията и по глаза. Добре, кажи по очите. Кажи 2-3 думи за този апарат ИНАР. Какво представлява? Вот так он выглядит. Я вот эту сниму. Это прибор, а тут нету батареи, да? Сейчас поставим. Это были аккумуляторы.
Я покажу на своем. Это, Покажу на свой да, прибор. это вот новый корпус новый. У меня прибор тоже это такой же Инар, только ему уже больше 10 лет. То есть он работает. Основной принцип у него, в отличие от другой электротерапии, у него импульс такой, как в нервной системе человека. Той прибор излъчва импулс такъв, който е в нервна система на човека. От другите прибори. И он постоянно меняется. Он сам замеряет реакцию организма и в зависимости от этого сам корректирует воздействие. Той измерва, сменя честотата все едно. Когато поработи на определено място, той променя честота, сам вече намаля. Той не просто закача или стимулира нещо, и нервен импулс, той го лекува. Той реагира, той кара самия организм да включи своите защитни сили. Да, и он, то есть, подбирает лечение непосредственно под каждого человека. Сам показывает зоны. Според всеки човек. Той сам показва зоните, къде има проблем. Где надо лечить и сколько лечить в каждой зоне. И колко време трябва да лекува. Той автоматично сам спира, като вижда, че приключил там. Той може една минута да стои на точката, а може да стои половин час. Според човека, според проблема. Ну вот, допустим, на руке. Ето, примерно. Зоны, вот если остеопатические, где-то вот здесь будет. Да, знам примерно точката. Я остеопатически посмотрел диагностикой своей. И вот прибор. Берем касание. Один сигнал. Тройной сигнал. Это говорит о том, что зона более приоритетная для обработки, то есть она отличается. Следующая зона, где-то 3 сигнала, трябва там, по-добре там да се работи. 3. 1. Возвращаемся. 3. На място, где-то 3 сигнала. Вот ту зону, которую я показал. И дальше увеличивая воздействие, идет на пальцы. И в момента реагирует на прыжки. Ждем. И чакаем. Первый прибор показал минимальная эффективная доза. Прибор показал, че това е минимално ефективна доза въздействие. Но продължава да работи самия прибор вече с друга честота. Да, он сам меняет каждый импульс, не похож на предыдущий. И прилича на стария. Как реагирует организм, и он в зависимости от этого И сега той подаде сигнал, че вече е достатъчно. Сега мести апарата на другата зона. Как можно, допустим, лечить шею, не глядя? Вот мне, допустим, только по звуку. Я, допустим, беру, поворачиваю, к примеру. И нагласим аппарата. 1, 1, 5, 3. 1. Назад возвращаюсь. 3. Вот эту зону. Той държи на това място. Так им можно лечить любую проблему. Допустим, есть... Я уже показывал, можно поставить интервальный режим, проработать, ну вот на плече, допустим, шею, плечо. Здесь есть такая точка. Сейчас увидите, что будет происходить. Плечо будет подниматься. Вот. И прорабатывается вся и лопатка, рука. Это не я поднимаю, это поднимает прибор. Не боли, на мен ми пробваха също. Странни усещания, обаче няма никаква болка. Но след това такова облегчаване. Също на коленете, на лакъци. Също и вътрешни органи, проблеми с жлъчка се лекуват с... Вот тоже у кого-то был там эти блуждающие, вот здесь. Точно так же можно обрабатывать прибором. Да, Светлана говореше за блуждаещия нерв. Също може да се работи с този нерв, нали, за да може той да помогне на стомаха. Нали, проблема беше с стомаха. И набляга се на проблемната зона и след това се добавят 2-3 зони, които работят заедно с този проблем. Дополнительно, вот мы, допустим, полечили шею, можно лечить глаза. Може да лекуваме очи. Точки тройничного нерва, которые Това са влияют. точки на тройничния нерв, които влияят на очите. Прибор показывает точно, где она. Прибор показва точно къде е тази точка.
тук не, ето тук. Ну, это я не буду показывать, что долго просто. Само показвам къде реагира. Очень легко, то есть в пользовании. Много леко в използване. Вот. Ну и тут. Много добре това помага при хора, които имат много хронични проблеми, нали, прекалено дълго. Работи се, прави се определен брой терапии и оттам нататък минава 12 дни, месец. След месец човек забравя за тези проблеми, които е имал много дълго хронично. Иначе след терапия има така усещане и не разбира човек, стана, не стана, какво е как, но до един месец човек разбира, че напълно минават проблемите. Опит с този апарат, колко години работиш? Сколько лет работаешь с аппаратом? С аппаратом с 2002 года. От 2002 година и не се разделя с този апарат, освен и други неща, които. Но този апарат е много бързо, много лесно, голяма помощ, за да се случат нещата по-бързо. Там можно посмотреть, есть ролики, там американцы показывают, там из Европы, они более 30 лет работают. Тези апарати повече от 30 години работят, но разлика с другите, защото другите само замързяват или стимулират, не знам, точката, а този ликува и сменя тази частота според изликуваното място. Примерно так. Я комбинирую эти методы, Аз остеопатия, комбинирам тези методи, остеопатия и други. приборы, другие методы. И так удается более эффективно помочь в каждом конкретном случае. Този начин по-ефективно помагам във всяка ситуация. Еще вопрос. Ако имате още въпроси, може да питате. Ако имате въпроси за лични срещи, за консултации, може да се обадите на мен, да питате. Аз имам въпрос. Ще идва. Да, Гергана, слушаме те. Откъде може да идват проблемите с дебелото черво? Откуда могат приходить проблемы с кишечником? Тот С толстой кишкой. Тот же блуждающий нерв может часто приходить с толстым кишечником. Също блуждаващ нерв, този, който се намира къде, который находится где, этот блуждающий нерв. Това е врата, шийния отдел. Часто также это непосредственно пояснично-крестцовый отдел, оттуда идут тоже нервы частично. Поясница, кръста от този отдел също има нерви, които, нали, отговарят за това. Там может быть. Там надо смотреть в каждом конкретном случае. Бывают эмоции. Всеки човек индивидуален, трябва да се гледа всеки човек. Може да е от някакви емоции също. Если это слева толстый кишечник, ако отляво боли дебелото черво, то это какая-то постоянная тревога, страх. По-скоро. Если справа, то это тогда вот тоже самоограничение, неверие в свои силы, вот у меня не получится. Вот так. в зависимост от ляво, от дясно. И дальше смотреть, причин может быть. Конкретно рани по дебелото черво. Имаш рани по дебело черво. Да, улцерозен колит. Да. Улцероза и колит, ране. Это уже следствие. Това е вече като следствие. Это Това е следствие в том месте, а причины приходят совсем из другого места. Это уже изменения в кишечнике, это просто следствие. Промяна, вече имаш следствие от основния проблем. Значи трябва да се работи с тия нерви, да се намери изначалната причина. Хуже работают нервы, допустим, неправильно проходит импульс, соответственно... Може би нерви някъде по-зле работят и неправилно минава импулс до това място. И вече като следствие имаш рани. Поэтому идет нарушение иннервации нервной, и, соответственно, меняется и стенка сосудов. В дальнейшем могут быть и раны, как вы говорите. Иннервация на нерви, променя стената на съд и стават тези рани. Ну, это надо лечить. Ну, вот как, допустим, есть варикозные язвы на ноге, вот, к примеру. Като има варикозни язви на краката. Саму язву лечить нет смысла, пока не нормализовать кровообращение. Самата язва да лекуваме няма смисъл, докато не нормализираме кровопоток. Да. Когда нормализуется кровообращение, зарубцуется язва, Когато иначе никак. нормализираме кровопоток, тогава ще се оправят язвите, иначе няма друг вариант. Спасибо.
Може ли аз да попитам няколко неща? Извинявам се. Аз искам да попитам, понеже и една жена преди малко спомена за подуване на стомаха от зеленолистни и вече много често ми се случва да го чувам. Момент. На какво се дължи? Еще одна женщина спрашивала, когда желудок надувается когда кушаем траву. Да, салаты, клетчатку, да. И говорит, у меня тоже такая проблема. На что это может... Не знаю. Я никогда, понимаете, нельзя говорить, не видя человека. Конкретно. У одного это может быть связано с одним, у другого с другим. Специално този проблем, казва, не мога да кажа нещо общо, защото при един може да е свързано с едно, при друг с друго. Потому что мы так говорим просто ни о чем. Ну, така говорим за нещо. Меня спрашивают, допустим, вот на сеансе человек, и тот, у него, допустим, болит шея. Что будете делать? Я никогда не знаю. При един човек и при друг и той, нали, казва, да, има някакви неща, но докато не видя този човек, нали, диагностика ще покаже точно откъде идва този проблем. Да, поне... У одного шея мы работаем при един човек с шея работим и по едни зони, работим при друг човек пак проблема в шея, но работим и съвсем в други зони. Да, всичко е индивидуално. Ако кажа, че с това е свързано, няма да е правилно. Да, разбирам, добре. Още един въпрос може ли да задам? Моята майка по принцип винаги си е имала спукани капиляри по краката, но в момента просто са като огнища, такива дори са релефни. Много изразени. Варикозно разширение, да? Да. Проблема не е в кръка. Това е корем, тазобедрик. Да. Що се случва това? Ето, слушайте сега. Тече река. Где-то плотина перекрыта, ако има някаква плот отгоре, она выйдет из берегов, ручейки выйдут из берегов. Тогава тази река излиза от бреговете и тези ручеи излизат от самата река. Вены собирают с ног и несут выше. От краката, от коленете, вените събират и качват нагоре. Здесь, допустим, идет воздушные, дальше идет там нижняя полая вена. Если где-то тут, допустим, у человека после родов, ако след раждане възможно, после родов где-то спаечный процесс, соответственно, вена, получается, просвет перекрывается, и вот здесь на ногах будут вылезать вены. Там, нали, потока, и тогава на краката излизат тези проблеми. Допустим, идет нижняя полая вена тоже, или печень как-то повернулась, или проблема с кишечником. Малко се обърнал, или някакъв проблем с кишечник, и тогава... И у человека, соответственно, тоже будет, проблема будет внизу вены, но лечить надо не там. Проблема долу в краката, в вените. Трябва да се лекува не долу. Там проблема может быть чаще, это первично, это живот, таз. Това е корем и тазобедрени. Трябва да се гледат там. Точно така и казвам и аз, че не е това основният проблем. Тя е да отиде да си ги оперира, да ги махне. Ну, смотрите, если сверху не убрали, допустим, напряжение, ако отгоре не махнали напрежение, тя ще оправи долу вената, след време ще излезе друга вена. Да. Ако иска да пробва, но проблема не е там. Да, добре, благодаря. И само трети последен въпрос, аз взех думата. Може ли да го задам? Да, разбира се. Както много жени след в менопаузата, които навлизат, моята майка отново много напълня. И когда входят в менопаузу, ее мама, к примеру, очень поправилась. Да?
Да, и ми е много интересно каква е причината, защото наблюдавам, че наистина много жени в тази възраст надават тегло. С какво е свързано с... Почему женщины при менопаузе поднимают вес, не меняя образ жизни? Нет, чаще всего, ну, во-первых, идет гормональное изменение, и во-вторых, это, кто бы что ни говорил, быстрые углеводы. Бързи углеводи. Что бы человек ни говорил, я не ем там... Какво ти да каже човек, че аз не ям? У меня есть коллега, и он всегда говорит, в Освенцине толстых не было. Когда начинают говорить, что это у меня не потому, что я ем там и так далее. Много често казват, че това е при мен не защото аз ям, но така. Просто меняется гормональный фон. Променя се гормонален фон. Соответственно, обмен становится не такой интенсивный, как в молодости. Обмяна не толкова засилена, както е било в младостта. Да, и женщина продолжает есть. Жената продължава да яде както си яла. Я смотрю, в Болгарии очень многих вот быстрые углеводы, буквально люди... Виждам, в България много хора страдат от това. И, соответственно, организм уже быстро не может это все переварить и получаем результат. Организм вече след промени хормонални не може бързо това да абсорбира и се получава това като резултат. Да. Тоест, то не при всички се получава. Да разбирам, че всъщност апетита е водещ, който в течение на години... Да. Точно така. Трябва да намалят там хранене, защото вече обмяна не е толкова засилена. Добре, питайте още. Имаме още 10 на минути. Может быть, по болезням это не так актуально. Если интересует вот по обучению, по методу, чтобы научиться, может быть, тут вопросы задавать. Да, може да попитате за самото това обучение, как, нали, ако ви интересува, какво точно може да е. Просто за болезни задавать не видя человека не очень эффективно. Добре. Има някои въпроси още от Светлана? Нещо да питаш още? Ну, информацию дали, да, там переварят, может появится. Да. Ами, аз в групите навсякъде съм пуснала къде канала на Игор Лински. Игор Лински има канал в YouTube, има повече от 400 000 подписчици и има над 4000 видеа, много кратки такива видеа, как може човек сам да си помогне и с гръбначни изкривявания и разни други неща. Да, те са на руски, обаче може да използвате възможност. Сега Игор Лински ще идва в центъра периодично, може би един път на месец, и да идвате, да се записвате на индивидуални консултации и ще направим такъв семинар, курс, който ще отнеме ден и половина. Ще обявя, просто следите, нали, в каналите, каквото пиша, и като се съберат хора за такова семинарче, така. Благодарим. Моля. Добре. Други въпроси? Свързано с хранене нещо, може да попитате. Ако искате да отслабнете, какво да едете, какво не. Защото няколко думи буквално разбрах от Игор, че може да хапнем съвсем малко парченца захар, и то се случва химическа реакция на определени слоевете в тялото и това нещо вече става все едно един слой мазнина. А това нямаше нужда да се яде много сладко. И като кажем, съвсем малко съм хапнала и в един момент това е просто химическа реакция и организм преобразува една съставка в друга съставка. Да, може да споделиш 2-3 думи за захар, това, което казал на мен. Так, можеш сказать, как сахар влияет, как меняется составка
А, так это просто. Просто. Когда сахар, во-первых, это чистая энергия, это быстрые углеводы. Захар, това е чиста енергия, това са бързи углеводи. Как люди употребляют, допустим, если бы это было, что вы съели что-то сладкое перед тренировкой физической, Ако вие изядете сладко пред физическа тренировка, на свежем воздухе, на чистия въздух, оно бы все просто энергия, ну, именно пошла туда, куда нужно, и вреда бы не было. тогава тази енергия отива там, където трябва и няма вреда. А так человек пришел домой, Когато ние просто идваме си вкъщи, поел быстрые углеводы, это не только сладкое. хапаме бързи углеводи, това не е само захар. Картофель тоже Това може би быстрый, картофи, рис, рис, это белый хлеб, бял хляб. ну и много другое. Это тоже быстрые Това углеводы. е също бързи углеводи. Поел, соответственно, огромное количество энергии выделилось сразу. Глюкоза распалась. Ние го изяждаме и тогава глюкоза се разпада и се отделя голямо количество на енергия. А человек сел на диван, смотрит там телевизор. Човек или седнал телефон. на диван и гледа телевизор или телефон. Куда-то этой энергии нужно Но деваться. тази енергия трябва да отиде на някъде. Очень много инсулина, это гормон, который... Тогава се отделя много и инсулин, това е хормон, Но он все равно не справляется. и той не се справя с И задача. глюкоза, вот эта, захватывается жировыми клетками. И тази Жировыми. глюкоза се улавя от мазни клетки. Но они не безразмерные. Те са безразмерни. И вот у женщин, когда вот бывает, вроде бы и худеет, а вот отсюда и низ бедра не удается похудеть. Это вот как раз вот эти жировые И клетки. при жените често, быстрих където углеводов. се случва учтя от слабо, обаче долу на краката, нали, корема и краката напълняват. Това е точно се случва от това, от тия бързи углеводи. И когда они переполняются, они начинают сбрасывать вот этот переработанный как бы углеводистый жир в кровеносное русло. И в когато кровь. те се припълват, те започват да отделят това в кръвеносно русло, в кръвта. И в анализе липидограмма повышаются триглицериды. Это говорит о том, что клетки уже переполнены жировые. И тогава в кръвта се повишават триглицерини. Това показва, че вече припълнени тези клетки от тези бързи углеводи. Вот так примерно это происходит. Примерно така се случват нещата. Знают себя в этой ситуации. Вот Много хора ще познаят себе си в тази ситуация, като хапнат и сядат на диван. След хапване, разходка на чист въздух. Това е решаване на въпроса. Или значи казва, е много важно да е чист въздух, защото има контакт с кислорода и нещата по друг начин се случват. Ще идете на отворен прозорец и така. Добре, предполагам, че за днеска сме окей. Всеки си задал въпрос, кой от какво имаше нужда. И ако имате въпроси, обаждайте се, питайте. Чрез мен може да се свържете с Игор. И така. Благодаря ви за среща. Благодаря, че сте се включили. Всичко хубаво. Благодаря. Благодаря. Довиждане. Чао, чао. Чао.